Айде да използваме дупките първо по предназначение. Гледай сега. Тук красота. Красота, стил и естетика тук. Ето. Първо, в момента тази дупка тук е езерце. Първи плюс. Втори плюс, в момента можеш да си правиш кални бани. Тук без никакъв проблем. Като замръзне до вечера, утре вече мога да предлагам тук на хората да карат кънки на лед. Значи имаме кални бани, имаме кънки на лед. Други предназначения на дупките, на тези, когато няма кал, тук знаеш как хубаво се плува? Значи вместо да си взимаш студен душ, идваш тук и си плуваш. Какво? Тя водата е със същата температура. Може да е малко по-студена, ама айде, какво толкова? Нали, безплатно. Ето сега. Това тук също е много хубаво. Караш, пукаш гума, добре за сервизите, правят оборот. Като минеш от тук и малко по-натам, лекува камъни в бъбреците. Най-хубавото на тази дупка тук е, нали, да видите инженерната мисъл как се развива. Коя друга държава го има това, ама вие ще ми говорите за другите държави? Ма те трябва да гледат от нас. Шегата на страна. Езерцето беше ремонтирано от 2021 година от доброволци. Нали, състоянието го видяхте. Въпросът е, че това е така от повече от 36 години.